От кръг е изрязан сектор с ъгъл алфа. От останалата част е направен конус. При каква стойност на алфа обемът на конуса е максимален? Да разгледаме предоставения динамичен файл. От кръга е отрязан сектора. Можем да променим ъгъла с помощта на някои от тези точки. Имаме вероятно обем, формула за обем на конус с радиус R и височина H. Радиусът зависи от G. Всъщност да обърнем внимание, че радиусът на дадения кръг се превръща в образователна на конуса, а дължината на съответния сектор в дължина на основата на конуса. И така, преместваме точката, т.е. промениме ъгъла на сектора, който изрязваме и наблюдаваме стойността на обема. Постепенно се увеличава, започва да намалява, търси максималната му стойност. Забелязваме, че е голям диапазон, в който се получава стойност 50,4, затова увеличаваме броя на десетичните запетаи, броя на знаците след десетичните запетаи. Запетая.